Марс, Марс и отново Марс. Защо тази планета крие толкова много мистерии? Защо ние хората искаме да населим Марс? Каква е идеята? Каква е целта? Каква е концепцията? Защо, приятели? Някой от вас може ли да обясни защо хората се стремят да колонизират Марс? В същото време, защо има толкова много мистерии и загадки с Марс, които те първа учените разкриват? Някой от вас знае ли какви находки въобще се откриват на Марс? Ако не знаете, то в този видеоклип ще научите. Аз съм Айхан Инфая, приятели, и това е новото ми видео. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип ви е бил интересен, образователен и ценен, бих се радвал на един лайк, един коментар и задължително абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. И нека да спрем до тук, да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Марс е нашият основен съсед в Слънчевата система. Той скоро ще приеме първите си земни жители, но за сега той продължава да учудва учените със своите тайни и мистерии. Благодарение на снимките, ние също можем да опознаем по-добре червената планета. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще ви покажа новите снимки от Марс, които определено ще променят историята на космоса. И също така ще ви разкажа за най-интересните марсиански открития и находки. Снимката, която може да промени историята. Изследвайки червената планета, експертите са записали няколко странни природни форми, сред които са се откроявали многоъгълници, геометрични фигури с поне три прави страни и пет или повече ъгли. Били са уловени няколко различни марсиански пейзажа. Тези форми са от голям интерес сред учените и могат да променят цялата история на космоса. Така че те често показват наличието на плитък лед или факта, че преди това е съществувала вода на тези места. Например, в марсианския арктически регион спускаемият модул Феникс е регистрирал многоъгълни форми, които са създадени в резултат на временно разширяване и свиване на подземния лед. Инсталираната камера на борда на космическия кораб е разкрил големи многоъгълни хребети и сред гигантските многоъгълни вдълбнатини, образувани в резултат на изпарение. Забележително е, че този апарат е видял тези странни форми и в сухи прашни пясъчни дюни. Образували са се полигони от пресичащи се хребети от пясъчни дюни. Ако това се втвърди и ерозира, нямаше да можем да разберем, че са възникнали като раздухани от вятъра дюни. Щяхме да тълковим полигоните като доказателство за сухо езеро, са споделили учените. Екипът от експерти е твърдял, че полето от дюни е с диаметър около 1 км, но може ли да има връзка между тези странни дюни и водата на тези видове дюни? Те често се натрупват на дъните кратери, което също е място за временна храна на древното езеро. Означава ли това, че е възможно живот на Марс? На този въпрос не може да се отговори еднозначно, докато данните от космическите кораби не се анализират. В далечното минало на Марс е имало пълноценна хидросфера. Потоци от вода са текли на повърхността му, имало езера и морета, но с промяната на климата почти цялата хидросфера се е загубила. Остатъците от марсианската вода сега са концентрирани в полярните шапки, а също и в подземния слой лед с дебелина от десетки стотици метри. Според съвременните оценки, ако този лед се разтопи, повърхността на Марс ще бъде покрита със слой вода с дебелина от няколко десетки метра. Отдавна знаем, че повърхността на Марс е неподходяща за живот във формата, в която я познаваме. Следователно, в търсене на живот, хората са преминали към горните слоеве на почвата, където те са могли да намерят достатъчно защита от вредни лъчения, а налягането и температурата се повишават до приемливо ниво. Но най-важното е, че при такива условия, водата, която е в основата на живота, може да съществува и в течно състояние. Търсене на вода или ищи водо. Точно така звучи основният принцип на астробиологията и науката, която изучава възможността за съществуване на живот извън Земята. Така че новото откритие ни позволява да приемем с голяма степен на вероятност наличието на вода. Ние сме по-близо до откриване на живот като такъв, но това откритие ни казва точно къде да го търсим на Марс. Това е като карта на съкровища, само че в този случай може да има много хиксове върху него. Лабиринт на нощта. Лабиринтът на нощта е най-големият лабиринт на Марс. Този комплекс от пресичащи се каньони се простира на 1200 км. Дълбочината им може да достигне няколко километра и повечето от тях не са покрити с пясък и прах, донесени от марсианските ветрове.
Вероятната причина за появата на тези каньони е тектоничната активност на младият Марс. Подобни пейзажи се наблюдават на Земята, въпреки че е в много малък мащаб, където възникват в резултат на отлагането на финозърнести седименти в океана. Вероятно, в древните времена на мястото на съвременните лабиринти се е намирало дъното на голям резервуар или се е появила геоложка формация в резултат на голямо наводнение. Според учените, основната роля в факта, че лабиринтът е придобил съвременната си форма, принадлежи на леда, който докато замръзва се разширява и по този начин деформира околните скали. Между другото, атмосферата на Марс е 95% въглероден диоксид. Марсианските изгреви и залези са пълната противоположност на земните. Поради разпръснати в атмосферата прах, те са боядисани в сини тонове. Бихте ли искали да се разходите из каньоните на Марс или може би да отидете като член на мисията за преместване на Марс? Ако отговорът ви е да, напишете за това в коментарите и останете с мен до края на видеоклипа, за да видите още по-необичайни находки и открития, свързани с червената планета. Насекоми на Марс. Учен и ентомолог от университет в американския щат Охайо, Уилям Ро Мазер, е открил снимки, направени от марсохода Curiosity, и той веднага е изпратил своите наблюдения до научното списание Science Alert в писмо, заявявайки, че е сигурен, че Марс е обитаема планета и на нея може да видите аналози на земните членостоноги, които имат подобна структура на тялото, като на Земята. Имат крила, черупки и антени, а телата им са сегментирани. Ученият извършва задълбочен анализ на снимките, благодарение на което той успява да забележи странни същества, които са били на фона на марсианския пейзаж. Насекомото сякаш е заемала поза, които приличат на тези, които заемат земните бръмбари. Марсиански боровинки. Марсоходът на НАСА е заснил на повърхността на Марс невероятно явление. Космическият апарат е изследвал района на Меридианското плато, където е открил странна находка. Когато са изучавали изображенията, учените са споделили, че точно в пясъка има сиви камъчета, които приличат на боровинки вътре в кекс, и диаметърът на тези топки не надвишава 3 мм, така че сферичните структури са били наречени боровинки. Това е била една от най-необичайните снимки на цялата мисия. Те са крехки отвън и меки в центъра и се различават по концентрация, по структура и по състав. Имаме прекрасна геоложка мистерия, е споделил Стивън Скуирс, водещият учен на научния екип. Учените са предположили редица теории, за да обяснят безбройните серни сини сферични камъчета на Марс. Една от хипотезите предполага, че магмата от вулканични изригвания е образувала тези топки. Учени от Хавайския университет смятат, че формата е най-добрата и съставът на марсианските боровинки се обяснява с хипотезата за метеорита. Други учени дори предполагат, че такива камъни са живи организми като гъби, които могат да се размножават благодарение на аналога на мицела в почвата. Кой от тях е прав, все още не е известно, но едно нещо може да се каже със сигурност. Да опитате такива боровинки най-вероятно не си струва. За нито един от регионите на Марс не е имало толкова много спорове и търсене на отговори на въпроси като региона Кедония, разположен в северното полукълбо, известен с многото интригуващи повърхностни образования. Най-известното от тях е лицето на Марс, което е привлякло огромно обществено внимание през последните десетилетия. Кедония е снимана за първи път на 25 юли 76 година от орбиталния апарат на НАСА Викинг 1, като по това време са получени общо 18 изображения на региона, но поради ниската разделителна способност само 5 от тях са били намерени за подходящи за бъдещи изучавания на характеристиките на повърхността на тази планета. Винсент Ди Пиетро и Григоре Молинар, двама инженери, програмисти от Центъра за космически полети на НАСА, независимо един от друг са открили снимка на лицето по време на проучване на архиви, датиращи от 82 година. Тези проби са станали причина за разговори, че на червената планета може да е имало цивилизация. Освен това, учените са забелязали няколко планини наблизо, които са били оформени като пирамиди. По-специално една, висока около 500 метра, е имала интересна геометрична форма. Ричард Хогланд, добре известен уфолог, е кръстил пирамидите с името D и N. Също на север от лицето на Марс има регион, който са го формирали като град и е кръстен по този начин заради предполагаемото местоположение върху него и серията паметници. Те са предимно пирамиди, разположени около скалистото образование, наречено градски площад. Чрез изучаване на топографията и минералния състав на северните райони на Марс, учените са открили
доказателства за хиляди супер изригвания. Някои вулкани могат да предизвикат хиляди изригвания с такава сила, че да изхвърлят прах и токсични газове във въздуха, блокирайки слънчевата светлина и променяйки климата на нашата планета в продължение на десетилетия. Най-големите вулкани на слънчевата система се намират на червената планета. Те се намират в района Тарсис, огромна вулканична планина с обща площ 300 милиона квадратни километра. Това е сравнимо с площта на Африка. Самата маса на вулканичните отлагания на Тарсис е толкова голяма, че според изчисленията на учените може да причини изместване на оста на въртене на самата планета. Всяко от тези изригвания е имало значително въздействие върху климата. Вероятно освободеният газ е направил атмосферата по-плътна и студена. Огромни вдлъбнатини в един регион на Марс са били първите факти, че на тази планета може да има вулкан, способен на супер изригвания. Поради това се е смятало, че това са вдлъбнатини, оставени от астероиди, ударени върху повърхността на Марс преди милиарди години. Но изследователите са забелязали, че образованията не са идеално кръгли и има някои признаци на срутване. Единът е много дълбок и стърчи от камъка близо до стените. По-късно учените са решили да изследват други кратери. До сега най-младите на Марс се считат за следи от вулканична активност на около 2,5 милиона години. Но сега учените са открили много по-млада геоложка структура, тъмно петно с площ с размерите на голям град, симетрично разположено от двете страни. Експертите са склонни да мислят, че тази структура е съставена от пепел и лава, изригнала от пукнатина. Според експерти, такава пепел може да се издигне на 10 км. Като общо, вулканът е изхвърлил около 10 милиона кубични метра пепел. Най-интересното е възрастта на тези следи от изригване. Съдейки по броя на метеоритните кратери, те са на възраст от 50 до 200 хиляди години. През 2016 година на повърхността на Марс роботът на NASA Opportunity е направил необичайна снимка. На кадрите е било записано неизвестен обект, приличащ на човек. Марсходът е успял да намери и фиксира на снимката мумията, която много прилича на човешка фигура. Когато роботът е предал снимката към NASA, няколко души веднага са забелязали, че в кадъра наистина може да видите обект, който е много подобен на човешки силует. Любителите на конспирациите са изразили няколко версии наведнъж. Някои са започнали да твърдят, че червен планета някога е била обитавана от същества, които са приличали на съвременните хора на външен вид, докато други смятат, че тялото на снимката е на непознато същество. Някой от вас знаеш ли за тези находки или поне за част от тях? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие и интересно ми е да видя и вашето мнение. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, то предполагам, че знаете какво трябва да направите. Да споделите видеоклипа в социалните мрежи. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!